Здравейте, с новините по света и у нас. Започна разчистването на пътя в Несебър, където с нощи заради бурния вятър се стовари част от покрива на жилищна сграда. При инцидента няма пострадали хора, като по чудо в този момент не са преминавали автомобили. Докато траеше разчистването на дървения материал, движението по улица Хан Крум в града бе затруднено, тъй като се извършваше само в едната лента. Хората, които живеят в блока, все още са изплашени от силния тътен, а сега се притесняват таванът да не протече. Както се стоява в нас, изведнъж се чу страшен тътен. Целият блок се разтреси няколко пъти. Излизам на тераса, нали, евентуално да видя какво се случва. И погледнах тази конструкция на земята. Така. Не хубаво направена конструкция, не знам. В смисъл и много по-големи ветрове имало тук, евентуално. Обаче никога не се е случило това нещо. Протесняваме се. Това сега бедствено. Ако евентуално нещо помогнат от гражданска нещо, не знам, не мога да ви кажа нещо. Дадам, защото и сега дават и студове, дъжи с тях дават минус температури. Катастрофа на подбалканския път. Рано тази сутрин тежкотоварен камион се е преобърнал на входа на Казанлък от посока Павел Баня. Шофьорът на машината е с натъртвания и наранявания. Причините за инцидента тепърва ще се изясняват. Движението по подбалканския път не е затрудено заради катастрофата. Тежкотоварният камион се е преобърнал в страни от пътното платно. Увеличават се случаите на коронавирус у нас. Още 1115 души са дали положителни проби. От направените 11637 теста положителни са близо 10% от изследваните. Данните показват, че излекувани за денонощието са 804 души, починалите са 89. За последното денонощие са вакцинирани 1850 души, така общият брой на поставените имунизации достига 58888. Самолетът с ваксините на Pfizer-BioNTech пътува за България, това съобщиха от Здравното министерство. Припомняме, че 17 550 ваксини трябваше да пристигнат вчера, но заради лошото време в Германия полетът беше отложен. Лекарите нямат ясни инструкции на база, на които да избират коя ваксина да препоръчат на пациентите си. Това обясни в денят започва доктор Виктория Чубанова. Ние на практика нямаме някакви конкретни указания от нашето министерство. А уважаващите себе си страни, това са Франция, Германия, Щатите, Англия и така нататък, още преди да започне масовата вакцинация, издадоха указания към хората, които ще вакцинират. Това са лични лекари и лекари, които са във вакцинационните пунктове. Кои възрастови групи, по какъв начин, с каква вакцина и с какви показания, противопоказания, абсолютни, относителни, да вакцинират хората. Към новините отвъд океана, където днес в Сената започва процеса по импийчмент на бившия президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Той е обвинен в подстрекаване към бунт в реч преди щурма на Капитолия. При размириците във Вашингтон загинаха петима души, сред които полицай. Адвокатите на Тръмп призоваха Сената да прекрати процеса по импийчмент с мотива, че е конституционно опорочен и го определиха като театър. В щата Джорджия започна още едно разследване срещу бившия президент. Властите проверяват опитите на Доналд Тръмп да промени резултатите от президентските избори миналата година. Фейсбук въвежда нови правила за съдържание, свързано с ваксините. Ще бъде изтривана информация за ваксинациите срещу коронавирус, която се счита за невярна или противоречаща на официалните данни от здравните власти. Ще бъде разширен списъка с неверни твърдения, като например, че коронавирусът е създаден от хора, че е по-безопасно да се разболеете, отколкото да се ваксинирате, или че ваксините са опасни, отровни или могат да причинят аутизъм. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво ще бъде времето, ще разберете след секунди от Ева Кикерезова.